Са вече на края на тунела почвам да снимам, че е пълно с камери. Той са има камера, да? Забранено е за над 3 тона и половина. Ея камерата горе са. Има и радар. И тук сме над чамбери. Няколко пъти съм минал през този тунел, минава се, въпреки че е такова. Нали има забрана за камиони, ама си се минал. Аре бандата, че... Иначе е жестока красота това. Над чамбери. Уникално красиво. Ай, бандата.